Абитуриентските балове се провеждат в периода от годината, когато преминаваме и от пролет към лято. Това позволява и на много от зрелостниците да експериментират по различни начини. През последните години наблюдаваме и много различни тенденции, като започнем от тъмни опушени очи, стигнем до силни контури, шарени сенки, брокати и блясък. Сега в студиото сте поканила гримьорката Лия Кутузова, на която казвам здравейте. Здравей. И с която ще си говорим именно за абитуриентските балове, но и не само. Ще обърнем внимание и на това какви са модните тенденции в грима за тази година. Това е първия ми въпрос. Какви са тенденциите в грима като цяло? Значи напоследък се забелязва да се навлиза отново, нали, в модните тенденции. Навлизат естествените визии, сияйна кожа, не много натрапчиви вежди, контури и така нататък. По-естествено да изглеждат хората. Да, сияйно, зелена кожа с хайлайтер, например, или някакви блестящи сенки. Имаше един период през годините, когато повече се наблягаше на изкуственото, като че ли това сега отшумя през последните години? Да, примерно руските гримьорки много наблягат на сияйната кожа, на естествено техните мигли, даже не са и такива, които са на лента, които слагат, нали, на клиентките се слагат снопчета, което прави още не по-естествена визията. Също така веждите им не са, нали, като, както ние ги познаваме, квадратните в началото вежди, тъмни. Връщането към естественото. Да. Но все пак има тенденции в самите цветове. Какви са те за тази година? Ако се слагат цветове, какви да бъдат те? Ами аз съм забелязала, че зеленото, розовото, най-вече например, за дрехи, сега за грим, може да сложи някакъв акцент от тези цветове. Дали на долния клепач, примерно някаква сянка или някаква цветна очна линия също, нали, много се харесва. Особено от младите хора. Този съвет ли така отправяте и към празничния грим? Да, да, определено. Аз съветвам абитуриентките, когато си правят грим за бала, той да не бъде целия в цветовете като на роклята, ами просто, нали, нещо нюд, примерно с някакъв барокат в средата на окото, нали, по целия клепач и, да кажем, някакъв акцент отново на долния клепач, дали ще е очна линия, дали ще е просто някакъв цвят в началото на окото, нещо минимално, което да е като роклята. И да не е толкова натрапчиво, може би. Това щеше и да е следващия ми въпрос. Как да се гримираме така, че да правим разлика между ежедневен и вечерен грим и така, че през деня хем да сме гримирани по-официално, ако мога така да се изразя, но в същото време да не е натрапчиво? Ами, за ежедневен грим аз лично препоръчвам да се използва примерно CC BB кремова, нещо, което просто е изравнителна на кожата. Може някакъв фондютен, просто е по-лек. Да кажем някакъв хайлайтер, руш, който да не е в прекалено ярък цвят, спирала, завежди някакъв продукт, дали ще бъдат сенки, помада или пък просто гелче. Всеки, нали, както предпочита и както му е най-удобно да се прави. И да кажем някакво балсамче за устни с цвят или пък някакво червило. Абсолютно предпочитаното на човек, но аз... Нали, това съветвам хората за ежедневен грим, за да не се прекалявам много с сенки. Аха, това е едно от така по-конкретните неща, да не се прекалява с сенките през деня. Да, а за вечерта, да кажем някакво по-тъмно червило. Той за ежедневието може да сложи очна линия, но за вечерта сякаш просто очната линия се съчетава по-добре с сенки за очи, някакви опушени. А какво предпочитат дамите, когато става въпрос за официален грим или предпочитанията по-скоро ги определя самия гримьор? Ами, значи когато, нали, дойде някой клиент, поне при мен, нали, се пита какъв е поводът и оттам нататък, нали, по облеклото, с което ще бъдат. И аз си давам, нали, моите съвети, повечето пъти клиентките не разбират нищо и казват първи каквото искаш, това са ми любимите клиентки. Да, нали, съветвам се с тях какво им харесва, колко силно искат да бъдат, нали, колко силно искат да бъде самият грим.
и самите сенки, дали нещо им липсва, примерно руш, контур, хайлайтер, нещо такова. Да, и сега се сетих за нещо, което не е точно от към грима, а от самата визия за от към веждите, понеже имаше едни години, в които беше модерно по-тънки вежди. Сега като че ли се връща на мода по... Отново става въпрос за естествената визия и по-широк или не знам точно как да се изразя. Просто да са по-дебели. В момента е модерно да са по-буйни като цяло веждите. Да са вдигнати нагоре също така. Има и такива гелчета, малко като сухо лепило, които повдигат веждите нагоре. Това е естествено за... някакъв по-специален повод, например, за някаква фотосесия или нещо такова, но за ежедневието, просто да са по-естествени и леко подчертани. Или попълнени, ако човек има нужда. Mm-hmm. Разбирам, че се връщаме наистина към по-естествената визия. Да, определено. И красота на всяка една дама. Опушения грим, какво да кажем за него? Вечна класика го наричат. Да. Опушеният грим... сякаш отива на всяко едно око. Важното е да се направи като хората, за да няма прекалено резки граници. И след малко ще покажем на зрителите как да направим перфектното пушен грим. Нека да видим. Сега в студиото ни ще влезе и модел, който Лия Кутузова ще гримира и ще ни покаже всъщност какво представлява един вечерен грим, свързан с абитуренски бал, например. Нали така? Може да изглежда една дама и по този начин на абитуренския си бал. Да, абсолютно. Така че ще получим много полезни съвети, уважаеми зрители. Нека да видим как ще изглежда този грим, по какъв начин. Всъщност ще започнете от контуриране на лице, нали така? Да. Преди да започнем и предаването, все пак има някаква основа модела поставена. Да, модела има основа, но сега ще го направим малко по-силен, за да може все пак да се види от зрителите. Да, и да разберем всъщност как се прави един... вечерен грим, който може да бъде използван и за вашия бал. Разбира се, който може да го направи. Сега, когато говорим за контуриране на лице, как можем да постигнем добро такова контуриране, без да изглежда сякаш имаме маска на лицето, и по-важното как да го фиксираме, за да изглежда по-естествено. Ние в същото време ще и гледаме всъщност как става и контурирането. Относно контурирането може да се прави с кремообразен и с прахообразен продукт или пък двете заедно съчетани. Аз предпочитам да ги съчетавам. Както в момента сме сложили отдолу кремообразен, сега ще го запечатаме с прахообразен контур. Важно е да се съобрази цветът, който ще сложим за контур, с по-тонът на кожата. Ако, да кажем, лицето е кожата ви е с по-топъл подтон, да се слагат по-топли цветове. Ако е с по-тъмен, съответно с по-тъмни. Mm-hmm. Ето това в момента е контура, може би завършващите финални штрихи. Да, нанася се контура точно на скулата, не под скулата, не отгоре върху нея, точно тук, където е... се създава естествената сянка от коста. Mm-hmm. И също така аз обичам да слагаме на нослето. Mm-hmm. Да го правим малко по-тъничко. Сега ще ви покажа и как да си направите заветният черен опушен грим. Да, нека да видим. За тази цел трябва да се използва молив, който да е черен молив, който да е малко по-мек. Нанася се върху целият клепач, обаче да не минава сгъвката, която се отвори окото, да не се вижда. Те разнесем черният молив с четка. Трябва много добре да се разнесе, така че да се прелее много добре. Сега с тъмна сянка слагаме с потупващи движения върху клепача, така че да запечатим моливът. Манията по плътни устни запазва ли се през годините? Да, запазва се. Всяка една жена иска плътни устни и сочни. Така че това мисля, че няма да излезе от модата. Хубаво, когато си правите такъв грим, да не слагате преди това фондютен, защото изпадат доста частици. Ще използваме един
тъмно кафяв цвят, с който ще прелеем тук отгоре. Трябва много да се прелива при този крем, за да може всичко да бъде, да няма никъде резки граници. Mm-hmm. А какви са най-честите грешки, които допускат жените, когато се гримират? Най-честите грешки бих казала, че са да си слагат, примерно, по-тъмен фондютен от цвета на кожата им, или пък да сложат много тъмен фондютен и много светъл коректор. Това са нещата, които аз съм забелязала като грешки, според мен. Да, но на мен като цяло ми се струва, аз съм лаик в областта, но ми се струва много сложно човек да си избере точния цвят фондютен и наистина, или пък пудра, или коректор, и наистина се забелязва така една разлика, която се вижда от лицето към врата, така понякога съм виждала и аз при да. Някои жени. Да, определено се забелязва разлика, но аз честно казано, когато си избирам фондютен, ако не мога да си избера един цвят, който да е перфектния за моята кожа, просто си взимам два цвята и ги съчетавам. И като фондютен е предпочитано да се тества на врата, защото все пак той се вижда повече. Не се вижда самият врат или да кажем, ако сте с по-зачервена кожа и си вземете някакъв фондютен с розов подтон, това няма да се вижда, че всъщност лицето ви е по-розово от врата, а ще се вижда самият врат. Mm-hmm. Точно това щях да попитам, и къде е най-добре да се тества, дали на ръката на длънта или... Не, не, в никакъв случай на ръката, по-скоро на самият врат. Сега какво правите в момента? Вече може би е финалните така штрихи. Сега продължавам всъщност да преливам с от най-тъмен към по-светъл и по-светъл цвят. Точно между този цвят, който сложих, и черното, ще сложа отново тъмно кафяво, което да прелее възможно най-добре черното с останалите цветове и да го затъмним още повече. Един въпрос. Тук няма да слагаме очна линия, но да попитам конкретно за нея. Дори да не е очна линия, може пък и молив да е. Как да ги фиксираме така, че да не се размазват върху горния или долния клепач? Значи аз винаги препоръчвам да се вземе хубава очна линия, която да е устойчива и да не е податлива на мазен клепач. Ако не може да откриете такава очна линия, по-скоро просто я запечатвайте отгоре с черни сенки. Mm-hmm. Това е най-лесният начин да нямаме проблеми с... размазването, да. Да. Няма начини и за тестване, може би, или има. Как да тестваме, да видим дали би могла да ни устои на клепача. В смисъл, такива с тестване по дланта няма при този вид. Ами, с тестването по дланта не бих казала, че е най-ефикасният начин. По-скоро проба грешка. Mm-hmm. А същото ли е и с червилата, тъй като много често виждам така да се тества, като се поставя на самата ръка? Или има разлика между цвета? То със сигурност има, но въобще правилно ли е да се прави по този начин самото тестване на червило върху длан? Ами, горе-долу като с прилъчната линия, в смисъл ние с ръцете си мием ги доста често. Устата, примерно, не си мием толкова често, да. Или очите, така че е много по-вероятно да се изтрие червилото от ръката много по-бързо, отколкото на устата. Но е важно да знаят всички, че няма червило, което да остане на устните, ако сте яли нещо мазно. Просто мазното разгражда всичко. Mm-hmm. Виждаме колко красиво взе да се получава грима. Както казах, хубаво е да се преливат всички граници и да имаме една перфектна преливка. От черно към кафяво. Mm-hmm. А вие как решихте да се занимавате професионално с гримьорство, което то се изисква и талант, разбира се, и много тънкости има за научаване? В мен си ме влечеше много още от малка и общото клипчетата в интернет ме вдъхновяваха да си се гримирам. Преди около една година и малко се записах на курс за професионално гримиране.
И оттам си тръгна още повече страстта ми към гримът. Много интересно и много красиво се получава всичко, което виждаме в момента. Сега отдолу под веждата слагам един телесен свят, който просто да осветли малко тази зона. А западналите частици от сенките, просто така ще мина леко с четката. То се размазва, но ние вече сме сложили фондютен. Ще се опитаме да го оправим. Да, понеже ние се подготвихме и предварително с основата, тъй като един грим отнема малко повече време, отколкото ние имаме възможност да си говорим. Всъщност, колко време отнема така направата на един професионален грим? Ами, около час. Да, час, час и половина. Зависи от това какво клиента иска и като цяло крайният резултат, който търсим. В принцип за черния грим е хубаво да сложат и мигли, но не мисля, че сега имаме време да слагаме да. И мигли. Затова ще оставим така. Като цяло да кажем, че моделът вече е готов и това е един да. Пример за как може да изглежда. Да, може да довършите грима, ако сложите, да кажем, малко черни сенки отдолу на долният клепаж, да не е прекалено, или пък ако не искате, не сте сигурни в уменията си, дали няма да прекалите, може просто да се сложи черен моли в водната линия отдолу или очна линия в водната линия отдолу. Много интересно и много красиво се получи всичко и е много полезно за всички дами, на които им предстои абитуренски бал. И не само, ако на някой пък му се наложи да излиза някъде вечер или на някакво по-специално събитие, също така би могло да се направи, защото наистина изглежда много красиво и много стилно. Ние вървим и към финал на нашия разговор и така като финален въпрос да ви попитам последно какви съвети бихте дали на дамите, до които сега им предстои бал и нещо, ако сме пропуснали да кажем, нека да го допълним, да бъдем полезни и към края. Бих дала съвет да не прекалявате с грима и да се доверите на вашият гримьор, защото той знае най-добре какво ще ви стои. Много благодаря за този разговор и за всичко, което ни показахте. И аз много благодаря за поканата. Лия Кутузова беше наш гост, уважаеми зрители. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп. Останете с нашата програма.